Здравейте! Добре дошли в един нов влог, в който ще играем крайница с Epic Baco Gaming. Ще има два рунда. В първият рунд аз ще търся и той ще се прие, а в другия рунд аз ще се прие и той ще търси. Искате още влогове и предизвикателства като тези с Валентин, ударете лайк бутона и се абонирайте, ако все още не сте. Да. Правилата са 2 минути криене и 5 минути търсене. Започваме след 3, 2, 1. Започваме, ти се криеш, давай! Добре! Добре. Добре, Валентин бяга натам. Добре. Там. Почти. Стигнахме. Почти. A few moments later. 5, 4, 3, 2, 1. Край, готови или не? Аз идвам! Да. Сега се намирам на ето тази площадка и видях Валентин. Можем да се хвърлим в целият парк, но не може извън парка. Така че надявам се да не нарушаваме правилата. Майка. О, мога хора. Ще го дадам много вече. Вие това виждате ли го? Оня с белите ръкави. Видях ли си да правите? Си да правите. О, не падам батерията. Ето. Ще потегат слипаме. Може да е тук някъде. Добре, няма никой. Остава 1 минута и 50 секунди. Трябва да побързам. Чух го някъде. Чух го някъде. Чух го някъде. Извика някъде. Чух го да вика някъде. Чух го някъде. Предлагам да побързам. Ето го! Ти знаеш колко пъти ма надвина. И аз се лечих, мога ти езика. Да, аз за това се върнах, иначе ще да оставаха 34 секунди. Значи аз загубих. Да. Нека преминаваме към вторият рунд. Добре, време е ти да търсиш и аз да се крия. Айде, мащо така. Засечи си 2 минути криене и 5 минути търсене. Брате ми, аз май се крих повече от 2 минути. Добре. Добре, ай, чиво, ай. 5, 4, 3, 2, 1. Айде! Добре, ай, чиво,
не знам къде ще се скрия. Не знам къде ще се скрия. Добре. Нямам си на представа сега къде да се скрия. Може би имам малка идея и се надявам да проработи. Не знам дали мога да се завра в някой храст, в ето тези големи храсти, но се надявам да мога. Защото това ще бъде гениално скривалище. Добре, Валентин прави там нещо, не знам какво прави, но добре. Може би му е скучно, докато ме чака да се скрия. Добре, трябва да побързаме. Добре, мисля, че знам къде да се скрия. Може би ще се скрия. Ето, тук. Ето тук. Ето така. Ето така. И се надявам да не ме намери. Това ми е финалното скривалище. A few moments later. Ще се скрия малко по-добре. Малко по-навътре ще се скрия. Добре, той тръгна. Той тръгна. Мисля, че е време да бягам. Още 1 минута и 25 секунди. Остават още 53 секунди и ако не ме открие, до тогава аз печеля. 5, 4, 3, 2, 1, край! Официално аз съм победителят на криените. Аз съм победителят на това предизвикателство. Време е да намерим Валентин. Вместо той нас да намери, ние ще намерим него. Ще ви покажа след малко, но минаха официално 5 минути и аз съм победителят на това предизвикателство. Брат! Аз мисля, че се залипвам. Аз бях в храст. Брат, стой сега. Брат, виж, това е странното нещо. Аз се видях да минаваш. Къде пъти? Мати! Това си там. Къде? Добре, не. Значи бях в този храст там и ти ме подмина и аз отидах натам, за да изчакам времето да мине. Ако искате още влогове като тези на Криеница с Валентин, ударете лайк бутона и се абонирайте с камбанката, ако все още не сте. Това беше от нас. Довиждане. Абонирайте се и харесайте. Аз искам да убия.